Различното плаши хората. Те винаги го нападат, вместо да се опитат да го разберат. И това е за което много се радвам всъщност, че успях да преодолея тези страхове. И въпреки това да съм себе си. Искам да предам на тези хора, които се чувстват некомфортно да носят неща, които ги правят щастливи, да не се страхуват, да сложат тази дреха, която им харесва, да си вземат този аксесуар, за който толкова, примерно, мислят, но ще си казват: не, това е твърде неподходящо за мен, или какво ще си кажат другите. Този порив за бунт, за промяна, за нещо различно, нали? Аз вярвам, че това е, което трябва да се запази в човека. Това е, което го мотивира да променя нещата и занапред и да остане верен и на себе си. Всеки човек вътрешно и подсъзнателно знае какво му придава смисъл на живота. Просто ние много често решаваме да го игнорираме и човек трябва да остане верен на себе си и да продължава да се изразява независимо от мнението на хората.